Много са неточни. Браво! Браво е! Време беше! Браво, Ришко! Ай, Баджо, гопето Юри или Варди? Два пъти го му обиколи. Само ма. Те скате ма и ни реки. Мокарно е един метър. Не ти казвам, че ще бъде така, че си подават двамата. Браво! Браво! Между другото, матчът вече може да е 6 на 0, ако си беше вкарали положението. Айде, Александър! Айде от там, бе! Айде, бе, Сашко, от там, бе! Браво, Сашко! Е, ако сме с автобус, сложим само времето, но аз мисля, че там е възможността тук и... Айде, пи го, бе!